Чао, кане ти отташ. Ти отташ. Чао. И така, ако искате да спасите Мариана, почерпете на номер 17-403. Трябва да сме честни и коректни спрямо нашите зрители. Хане, ти ще изпратиш ли някой СМС за Мариана или искаш и ти тя по-бързо да отпадне и да се върне вкъщи при теб и при дете? Сигурно искам да си се върне в къщи, това е съвсем ясно. И мисля, че майка или брат и особено Мими наистина биха били щастливи да я видят след толкова дълго време. Но аз няма да пращам СМС на първо място, защото нямам телефон в ръцете си. You will have a phone surely. Но мисля, че всъщност тук е ролята на зрителите и вършащата да решат. Ще оставя в техните. Окей. Няколко дни успя да усетиш обаче много, защото ти много интуитивен човек. Твоите фаворити, който спечели шоуто? Що се отнася до моето мнение, на първо място трябва да кажа, че когато си вътре е много различно от по отношение на гледната си точка, в сравнение с това, което се случва вън, когато гледаш. Аз и моите приятели, когато гледахме извън къщата шоуто, имахме мнения. И това, което мога сега да кажа, след като съм бил в къщата, е, че човек не трябва да формира мнение преди да опознае даден човек и дадени хора. Опознах най-различни хора. Багата със сигурност, тъй като отвън, когато гледах, той бе човек, който много не говореше. Стоеше си там в къщата, но когато влязох, на първо място бях изключително впечатлен, че говори доста добър английски. И на второ място доста бързо се сработихме и